Здравейте, банячета, след близо 3-месечна пауза и творческа суша от моя страна, днес се включвам да споделя малко размисли за това колко сме кофти мотористите и да направим едно обявление, но ще го оставя за края на клипа, така че гледайте до края. Така типично по ютубърски трябва да се опитам да ви издържа вниманието до края на клипа, няма начин. И преди да сме започнали по същество, знаете, абонирайте се за канала, харесвайте, споделяйте и така нататък. Да започваме. Основната тема, по която ще разсъждаваме и коментираме, защо мотористи сме толкова глупави и обичаме сами да си го набиваме. Става въпрос за това, че тук в Бургаско специално направихме така, че полицаите от толерантни към нас и поне доскоро не обичаха да се закачат и да ни притесняват в последно време, където ме видят с мотора и ме спират. И това си го направихме сами. Не знам как е в останалата част на България, а тук общественото мнение към нас мотористите рязко стана крайно негативно. Преди беше просто негативно, но сега откровено хората не могат да ни дишат и честно казвам, за доста от нещата напълно ги подкрепям. И в крайна сметка, резултатът от тяхното мрънкане е, че полицията иска не иска трябва да започне да се занимава с нас. Най-много са оплакванията от нощния шум, а и от шума като цяло. За което хем съм съгласен, хем не. Някои мрънкачи, те са ясни, това са хора, които мрънкат за абсолютно всичко, за всичко другите са виновни, криви. Като тук не става въпрос и не говорим за тях, но съгласете се с мен, понякога като се прибираш вечер си в квартала, не е нужно да биеш прекъсвач. Да знам, аз точно моят мотор го гася, преди да се пусна по моята улица и гледам късно из квартала, където има брутално ехо вечерно време, да не вдига много оборотите. Една идея по-тихичко да се прибирам. През деня като карам и като видя детска количка, примерно по тротуара с лапе вътре, минавам без да подавам газ на свободна, за да е максимално тих мотора. Не е нужно лапето вътре да скача в количката и да се чуди какво се случва, защото ако раздадеш газ, стряскаш лапето, то почва да реве, майката се изнервя, тя почва да мрънка и като се изнервят много майки, почнат да мрънкат много майки, резултата в Бургас е акция нощен шум. Това е резултата, проблеми за нас допълнителни, просто няма смисъл. Надявам се да го разбират. Другото нещо, агресията по пътя към останалите също не я разбирам. Няма как да караш с 150 плюс в града и да се сърдиш и да налиташ на бой, че някой ти е сякал пътя. Като караш толкова бързо извън правилата, като цяло трябва да имаш топки малко самосъзнание и да си готов да си поемеш последствията. Като караш толкова бързо, естествено, че някой ще ти сече пътя. Няма да те види. Времето за реакция е много малка, в градска среда е, много неща се случват. Отделно като си в колата си много разсеян, ясно бе. Аз като карам като олигофрен, например, в града и се създаде някаква ситуация, си мълча, защото голямата част от вината за създаването на тази ситуация е моя. Съгласете се с мен, че сме далеч от перфектни и повечето правим доста глупости като караме. Нека поне можем да си поемем последствията и да не обвиняваме винаги другите за нашите глупости. Всички знаем, че като се качим на моторите и ставаме сещици. Но нека ние самите да сме една идея по-толерантни и се замислим защо не ни виждат в повечето ситуации. За да не ме разберете погрешно, знам, че има и много случаи, когато ти се кът пътя, защото не гледат. И на мен ми се е случило десетки пъти и аз съм се изнервил, но там спасение няма. И да се скараш на лелката и да изчупиш огледалото, тя няма да се научи да кара по-добре и да си гледа огледалата. Няма да промениш нищо, освен евентуално да се създадеш самия повече проблеми. Пазете се и когато сте виновни, бъдете готови да си понесете последствията. Живеем в някакво общество и идеята е да не си пречим до степен нетърпимост. И горе-долу това е, което искам да споделя. Искаме да попитам, ако има бургазлии, които го гледат това. Усещате ли на полицаите да им се занимава една идея повече с вас в последно време и особено вечер? Защото при мен наистина, където ме видят, ме спират и особено вечер не пропускат. Видят патрулка има ли задължително ме спира, аз даже вече почвам да се отбивам, още като видя патрулката. И просто ми е интересно дали при всички мотористи е същата работа или нещо аз, да знам, си внушавам. Това е по тази тема, защо мотористи сме такива кретени. И сега за всички, които станаха до края на клипа, време е за обявлението, което ще направя, а именно тук пауза и напрежение, продавам мотора. Още не съм го пуснал никъде на обява и няма къде да се види, но да си знаете, че ако някой си търси дърта Yamaha R6, тази я продавам. Ако разгледате стари клипове, ще видите какво горе-долу съм правил по нея, като има неща, които не съм снимал, но в обявата, като я кача, ще се опитам да споделя повече информация. Моторетката е в прилично състояние, за годините си я продавам, защото на мен просто ми омръзна.
Ами това е. Може би следващия клип ще е свързан на тази тема, относно колко и търся, в какво състояние е в момента и като се опитам да кача една идея по-подробни кадри на мотора в сегашното му актуално състояние. И първият клип след почти 3 месеца почивка. Надявам се да ви е харесал и да ви е било забавно. Знам, че ви липсвах, но ще се постарая да не правя чак толкова големи паузи. Благодаря ви за вниманието, чао и до следващия път.